Отиваме на сафари, е с тази бегачка. Малко милата е изстрадала. Дън лоп и гуми. Теглич. Че е малко. Ай, само какво става? Тук е малко. Джипа подреден. Робар имаме вътре, това е добре. Ако се обърнем по таван, нещата да се оправят. Dangerous? Yes, too dangerous. Too dangerous? А, окей. Това ни е пилота. Hi, I'm Philip. I'm Ali. Ali? Всичко е. Very nice. This one, this is a roll. Roll cage. Roll cage. If he's in case is a roll, then he's safety five. Абе, вика, ако се обърнем, ще спасиме тавана. Минути ще вложиме сега по магистралата. После отиваме, спадаме гумите на ни лагер, возиме се в пустинята, след това се връщаме, помпаме гумите, помпиме ги и оттам отиваме на Камили, чака рака, ядене и така нататък, пиене няма. Имаме и други гости отзад, не сме само ние, така че е интересно. Това е вече май сме в пустинята, като гледам какво се случва. Движиме се с Land Cruiser-а. 5 литров и за пръв път виждам със скорост. Движиме се със 120. Toyota. Началника каза, че днеска му е за пръв ден, ще видим как ще се представи. Дано да му е за пръв ден, за днеска да му е за пръв път. Стигнахме вече, гледай какво става, всичко е Land Cruiser-и, Land Cruiser-и, Land Cruiser-и, Land Cruiser-и. Облечен съм изцяло в бяло, хранали сме за пустинята. Гледай какво става, има малки АТВ-та, големи АТВ-та, палми. Гледай какво става, народ. То си е бизнес сериозен. Викам къде карате нелегално, не караме. Викам що, не караме. Викам а на асфалта, ами имаме си пист, те па си имат всичко. Човека каза, че всъщност най-добрият вариант е Land Cruiser-а, защото бил най-издръжлив. Секвоята също била много хубава, но изкарвала малко по-малко време като работа, била по-усозна. Как се прави ревизия на... Има песък и ревизира филтъра, сега ще го изтупа. Тупа, лупа и готово. Явно е смухнало песок. Няма начин. Нашето момче спада гуми. 15. 1.5. На 1.5 ги спада. Па то толкова си ги караме, бе. Предложиха ни да караме бъги преди сафарито. Що па не? Гледай го, бе, гледай го, идва, бе. Идва, карат ни го, оранже, бе, бе. Оранже. Окей. Воу? Но. Окей. Any turning, you have to turn slowly. Where you're turning right, left, slowly, go up and come down slowly. If you're turning fast, then it's coming. Okay, okay. Careful driving. Okay. Another thing is not any insurance. Not for you, not for the car. Окей. Okay. Бричка кара всичко. Хайде, сега ще караме. Хайде. Стоп! Абе, беги стас! Преживяването, интересно е да караш на пясък. Проблема е, че малко са ни го понамалили. Аз им викам, дайте по-силното, те дадоха го 30 коня, не вървеше, но ама пак като изживяване е интересно. Сега отиваме се качиме на Алина джипа да видим колко газ ще дава и с този Land Cruiser, да не се окаже, че сме Пирин Турист Спортбанк. Айде, връщаме. Движиме се вече в пустинята.
се надяваме, че е малко гъщица, те си имат трасенце. Е, сега разбираме колко е добър Land Cruiser. Страни, извъртите малко дриснак. Е, сега тук разбираме какво е Land Cruiser. Виж как се движи. Не, край. Land Cruiser, бате, това е. Некви като се сезълни гуми на 1.5 ги помпа и си кара. А я си представете сега в Париж Дакар какво става. Там като даваш газ и караш с по 100. Какви са подкоците? Това е изоставена така, някой си е паркирал. Малко да го охладат. Намирам се в пустинята. Джипа се охлажда. Ще качим елибрира. Ти аз се чуда по филмите как умират е така в пустинята. Еми, защото той като се качиш нагоре и гледай какво става. Качиш бира и го е. И го качи. Мале, са. Бате. На върха. И сега е хладничко, сега е готино, 20 градуса, къде стане през деня. Стигнахме ли? Кемпа, не знам какво ще видиме. Пристигнахме с Тойотата благополучно. Хода си тук из пустинята и гледай, врач, бегачки. Яко бегачки. Чай само да не каже, дай газ. Виж, служили са им наморници да не хапат. Яко мощност има, врач. Ще их направя ревю аз. Ревю ще ги направя. Вече се и облеках така, за тука, че да не ме духа песъка. Спазарихме се 40 дирхама на 2.20 кинта. Бижу. Да. Айде, дойде на Ладин жена му, или на духа, или... Абе, ще херезада, май. Какво става? Сега на джипа обратно, дънгала. Айде, как са ги наредили тук? Джиповец. Мига светка. Такива кемпове, не знам дали е имал при 200 години, тук тока. Явно са ходили за батери. Нека. Всичките си тръгваме, разтоварваме се. Доволни. Това беше епизодче за... Те му викат тук сафари в пустинята, ядене, пиене, танци, джипки, АТВ-та и такива подобни. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, brichka.com, Facebook, Instagram. Аз отивам нещо да доспивам, защото съм заспал в колата. Айде до следващия път. Чао! Голема кола е това, Land Cruiser, бе, направо. Ти вижде ли какво прави нагоре, нагоре и вътре вози, все едно нищо не е станало. Все едно нищо не е станало.
А то бая си стана по едно време сега малко. Land Cruiser. И аз му викам, кажи са, а секвоята? Абе, добре. Викам, а паджерът? Викам, добре, де, не е ли по-добре? Някаква американска. Не, викам, добре, бе, шо Land Cruiser. И той вика, как що? Щото вика, викам, добре, патрола, брат, патрола. И той вика, много е як патрола, на 5-6 години, тая е на 10 и бачка яко. Работен, вика, знаеш ли, какво е хорс, бе, хорс? Викам, знам, бе, кон, бе, кон, бе, кон, конове, конове да има, да се оказачи, като има конове, има какво да работи. Аз стивам да видя тия от дубайското шоу епизод, не знам, гледали ли сте или ще излизали, тия дрифтират тук, парзалят, стивам да видя какво става. Как се въодушавих, ще фана да пусна обява на моето СРТ да и кажа на тия от Мос Ауто, от Канада, ако мога ми внесат един леко чук на тези къпи. Ние там да му даде газ и айде, че го изкарва. Стой, бе!